Часовниковата кула от камък и дърво е изградена в далечната 1867 година в най-високата част на турската махала в някогашната Горна Джумая. Да се чува и да се вижда отдалеч. Тя е била гордостта на занаятчийския еснав в градчето. Заможните и напредничави люде договорили изработката на часовниковия механизъм с братя Димкови от Горно Броди, Серско. Старият градски часовник е обявен за паметник на културата от регионално значение. Любим и предпочитан обект за рисуване от учениците в паралелките по изобразително изкуство към Националната хуманитарна гимназия Свети Кирил и Методий в Благоевград. Успоредно с Вароша, някои от старите градски къщи, които са 20-30 години, бих казал, че това е едно от трите най-жалонни неща в града. Поставено на такова място, разбира се, че да може да се вижда от целия град, да се чува камбаната от целия град. Смятате ли, че тези паметници на културата, на историята така дават достатъчно информация на младите, за да познават града си, района си? Достатъчно може би не, но хубаво е, че има, за да може нагледно да видят за какво става дума. Иначе един показваме снимки, друго е наживо да го видят, да го нарисуват. Докосването до материалното и културно наследство от времето на Възраждането е не само художествена и естетическа провокация, но и начин да се приобщиш към миналото на родния град, към родния край. Привлече ми вниманието с самата архитектура, че е кула и комбинацията на дърво и камък. На мен лично ми изглеждаше малко мистично и определено интересно. Хареса ми това, че има възрожденска сграда в място, което не е Вароша. По принцип, възрожденски квартал Вароша е възстановен и изглежда много добре, но няма такива други сгради извън квартала. Кулата тук на центъра е на много съществено място и ми хареса, че е единствената по-висока сграда, която може да се види от всички точки на града. Тя има много интересна перспектива и самите цветове така мога да изразя себе си по този начин и как аз я виждам, защото едни хора я виждат по един начин, други по друг. Покрай рисуването, научи ли малко повече за миналото на този часовник? Да, ще се поинтересувам даже сега и в интернет да разбера малко повече. Поинтересувах се и ми хареса факта, че единствено часовниковите кули са били по-високи сгради от джамиите по време на османското робство. Предполагам, че някои хора изобщо не знаят, че това е паметник на културата и че има такова историческо значение за нашия град. Днес, във времето на технологичните чудеса във всички сфери на живота, старият градски часовник в Благоевград не е анахронизъм, нито пък носталгичен спомен за отминалите 150 години. Те трябва да бъдат опазени, защото те по някакъв начин ни учат за историята. По-скоро интересни паметници, като например този, могат да подтикнат интереса ни към това да проверим повече какви са били преди, за това каква е функция изпълнява също. Те са нашето богатство и трябва да си ги пазиме, защото след време няма да има какво да показваме на нашите деца. Смятате ли, че някои от рисунките на вашите възпитаници, на вашите ученици могат да намерят място в изложба и да се гледат с интерес от зрителите? Абсолютно, разбира се. Една втора от нещата, които се правиха от целия клас, заслужават да бъдат изложени и да бъдат гледани от гражданите на Благоевград. Не са малко хората, които пред възможността да притежават най-съвременните модели на електронни и скъпоструващи ръчни часовници, биха искали да имат една картина с часовникова кула от българското възраждане. Удоволствието от контакта с такова творение на изкуството просто няма цена. За часовник. Казала, ние се виждахме, ние сме се разбрали, трябва разрешение от Благоев. Нищо не мога да видя. Трябва да е след 17:30-18 часа, когато той е закачен за уличното осветление. Ако ви устройва. Всичко е на Добров ти дадоха тук. Значи сега... Ако искаш ние там да си наредим... Коментират от детайлите. И убав ден избра. Иван за убав ден избра. На часовника от началото на миналия век. Всичко е много и на Алпово.
тук. Няма си така. и тук. Няма Да, нужда бравци да- тук къде правят магазина. Частно, ама Ти изглежда. можеш наистина тук да си купиш още малко от тия да... Изглежда по-дарен. пуснеш. Тук ти стана много професионално, много приятно. Това е долната част. Малко от тия да пуснеш, даже от тия. И се правят на разсеянка. Като вкараш в това и Бе, майка. стане добре. Справня боя не става. Час? Бе, аз смених 26 части, бе, той не работеше часовника. Аз си го направих. Залегнали от бюджета, сега па го нема от 3 до 5 хиляди лева, па не може да чука, защото са износени на зъбното колело, два зъба са износени. То слабо се виждат с можеш шофер, леко да пример, се вкараш. и прескача. Вместо да удари 8 пъти, той ще удари 10 Тъмничко. или Да, 12. съвсем леко, за да може да включим и малко паспортуто. Да не е както тук от всекъде е така бечко, съвсем леко от края насам към него. И се правят на разсеяния. И че Вана ще се сложа старите части, ще кажа, аз я бите майката, поправете си. Колко път време се запеним устата? Колко път? Що ми казахте, че нямате средства, че нямате... Защо трябва да го постановяваме, станеш? Нали? 26 Зеленката часа. си е оправила малко Мината повече. въображение работихме с Сега са дели на Кире, две. Фрездис и Стругар. Страшен майстор. Кога бинце му давам, кога ракийка, когато... Тук е така съм доста го направил. земни Поне на него дайте ми цветове, да тия тия пари. са Не искам малко аз. по-химични, по-индустриални. Кой не го поддържа? Нас го поддържа. Още не могат да се вържат Дори така нас двата. работиш да. 6 дни. Там умерат си. И нищо, и лъжат. Ако на този град, ако така. Много мистична стане, много ми харесва. Никога няма да имаме нищо на този град. Хубава работа. Тази Нищо. може да видим към годишната, ако искаш да Какво ще ме разкарваш? си видим какво ще събере като колекция всичко и тогава ще преценим дали ние да я сложим. Цялата. Мгм. 3 пъти се качва. Срамота е на тъмно. Как да Далеч го особено правиш? си много реално. Как да го Да, правиш? да. Приятно, тя поне се притесняваше за тия зелените, а Те точно въобще екстра стоят много, много приятно. Това, дето говорих преди за между мекото и твърдото, за различните материали. Йовоците са готини прилети. От началото на века тия акварелистите, Никола Танев и това, които правят страхотно с много лекота и с точно акварелите, ръбченцата и белички да скачат. Да, много приятно сте. И това е натам насочете, че тази амфитеатралност тук на пейзажа много ви харесва. Да, различните перспективни форми, които се събират към... Тук е наистина, това е много страхотен обект. Това човек трябва да идва няколко пъти да го рисува, за да максимално да се изкефи от това, което прави. Като цветовой, включително и с това дърво, което в този сезон са пък още по-готино е без листата. Сега се повръзва всичко. Както мелник ми харесва есен, а не през уния тъпи сезони, дето едно зелено, суровиняшко или такова. Всичко се е вързало като... Аз трябва да го снимам, може би, за да го запазим. Тия къщи сигурно ще ги разбутат след година-две и... Кузман е да... Така, айде да правим интервютата. Работим, Кузман. Господин Димитров, Стария градски часовник е един от най-интересните така исторически обекти на територията на града, който предизвиква интереса не само на историци, но и на хора на изкуството, респективно на паралелката по изобразително изкуство. С какво той така допринася, с какво провокира, за да бъде рисуван? Ами успоредно с Вароша,
Някои от старите градски къщи, които са 20-30 години, бих казал, че това е едно от трите най-жалонни неща в града. Поставено на такова място, разбира се, че да може да се вижда от целия град, да се чува камбаната от целия град. Интересно е, защото ние в часовете по перспектива непрекъснато говорим за промена на линиите и на обектите, как да се в пространството и в двоизмерна форма как да се направят. Това е типичен пример тук за перспективно рисуване на градска среда и то с един такъв добър паметник на културата, на архитектурата. Лично вие като граждани на Благоевград, какво мислите? Тези паметници на културата трябва ли да се грижим за тях, да се опазват, да се полагат усилия да останат и в другите векове? Ама дума да няма. Това е повече от задължително. По-скоро, ако се види нещо обратно, говори за опадък на естетическия, моралния, исторически вкус и памет на нас като поколение и на управата като управа. Смятате ли, че тези паметници на културата, на историята така дават достатъчна информация на младите, за да познават града си, района си? Достатъчно може би не е, но хубаво е, че има, за да може нагледно да видят за какво става дума. Иначе един показваме снимки, друго е наживо да го видят, да го нарисуват. Разликата е огромна. Смятате ли, че рисувайки този обект, децата научават малко повече не само за него, но и за миналото на града? Със сигурност. Със сигурност вече имах повод да разговарям с една от ученичките. Тя каза, че се поинтересувала в интернет, видяла е кога е направен нещо, всичко свързано около него. Това провокира повече знание и любопитство. Тук други обекти, освен на часовниковата кула и Вароша, така има ли интересни обекти, които заслужават интереса на вашата паралелка? Ами да, аз вече казах за тези в централна градска част все още има около 10 на 15 сгради от началото на миналия век, така малко с 20-30 години. Една архитектура сама по себе си интересна. Тя има почти в цяла България, има в Русе, в Плевен, насекъде. Тя е леко еклектична, но пък за сметка това е много топла. Приела е доста от нещата от Виена, от Европа, донаправена от наши майстори, стои много топло, много хубаво. За жалост, за да направят този голем съндък, сегашния ГУМ, беха разрушени една поредица от 10 на къщи. Там оформяше един много хубав завой, но така беха вижданията по време на социализма и на тогавашната управа. Смятате ли, че някои от рисунките на вашите възпитаници, на вашите ученици могат да намерят място в изложба и да се гледат с интерес от зрители? Абсолютно, разбира се. Една втора от нещата, които се правиха от целия клас, заслужават да бъдат изложени и да бъдат гледани от гражданите на Благоевград. Добре, благодаря. Това беше. Как се казваш? Казвам се Радостина Панчева. Радостина, когато рисувахте часовната кула, така с каквото ти привлече вниманието? Интересно ли ти беше? Да, определено. Значи привлече ми вниманието с самата архитектура, че е кула и комбинацията на дърво и камък. На мен лично ми изглеждаше малко мистично и определено интересно. Смяташ ли, че такива стари паметници на културата в града трябва да бъдат опазени? Да, те трябва да бъдат опазени, защото те по някакъв начин ни учат за историята. По-скоро интересни паметници, като например този, могат да подтикнат интереса ни към това да проверим повече какви са били преди. Павка, добре беше. Добре беше. Да. Добре. Остави детето сега. Да, повтарям въпроса. Да. Смяташ, че рисуването на такива обекти така допринася за повече информираност от ваша страна? Да, защото те подтикват интереса ни да проверим повече за историята на определения обект, за това каква функция изпълнявал също. Те са интересни и определено
изражително. Пленери на други места тук в района правили ли сте? Какво ви привлича вниманието? Да, правили сме пленер във Вароша. Рисувахме там предимно черквата и тъй като старият град има много сгради, които са с запазен автентичен стил, както са били преди, примерно, известно време, преди години. Спокойно, аз ще го правя, не се притеснявайте. Значи за вас са интересни не само като обект на рисуване, но и като исторически извор. Да, и като архитектура. Добре, ето. Хайде да работим. Как се казваш? Казвам се Милица Стоянова. Милица, с удоволствие ли направи тази рисунка? Да, с огромно удоволствие. Беше ми изключително интересно да рисувам паметник на културата, който до момента не съм рисувала. Така, с какво те предизвика твоето любопитство? Хареса ми това, че има възрожденска сграда в място, което не е Вароша. По принцип, възрожденски квартал Вароша е възстановен и изглежда много добре, но няма такива други сгради извън квартала. Кулата тук на центъра е на много съществено място и ми хареса, че е единствената по-висока сграда, която може да се види от всички точки на града. Това е била целта, да се вижда часа колко е. Да. Така, научи ли малко повече подробности за самата часовникова кула? Кога е строена, кой е направил, точен ли е механизма? Поинтересувах се и ми хареса факта, че единствено часовниковите кули са били по-високи сгради от джамиите по време на османското робство. Добре, мерси. Как се казваш ти? Йоана Попова. Йоанна, когато рисуваше часовника в Благоевград, така, какво те вълнуваше, какво изпитваше? Чувствах се много добре, защото тя има много интересна перспектива и самите цветове така мога да изразя себе си по този начин и как аз я виждам, защото едни хора я виждат по един начин, други по друг. Покрай рисуването, научи ли малко повече за миналото на този часовник? Да,